Той е имало проверка в сръбско-унгарската граница. Аз мога ви кажа 4 автобуса. Защо? Ми защото проверка имало... Знаете ли защо има проверка на сръбско-унгарската граница за Европейския съюз? И първо, да имате сертификат. Второ, дали сте престъпници, дали сте криминално проведени на територията на България, сръбската граница, Европейския съюз, международно, за Евразийския съюз, международно, Нью-Йорк. Дали имате някакви задълженията на територията на България, на Сърбия, на Европейския съюз, международно, в Нью-Йорк, САЩ, в Евразийския съюз, петте формули, което е нормално, дали превозите нещо, което е допустимите норми, дали сте спазили принципа на превозвачите. По някои тях ги проверят също за техническата изправност, но относно много е голям багаж, също от хигиена гледна точка, примерно вентилацията, по какъв начин е, дали са изправни двигателите, така се случват. Така е с самолетите, как е отклонението, приносно техническа поддръжка, пък и за шофьорите, пък и за удобството на нещо, което може да не е смешно по принцип. Така се е случило. Аз съм свидетел, не се преснете, аз поне съм свидетел за София, просто с отклоненията спрямо вентилационната система. Аз мога ви кажа, че при българските превозвачи в Северна и Южна България, на какво не съм бил относно... Много се извинявам, обаче в следващото видео ще коментирам, ще ви кажа на какво съм стал на свидетел. Просто доста неудобно.